Талисманчето на форума. Морячка жена с сингърге. Имаш. Така. На тази маса са подредени произведения, които се подаряват от хората и благотворяват продадени и парите ще се използват за стипендия на едно улично неравностойно положение, което е изключително талантливо и е прието с консерватория. На тази маса Стефчо, руските, виж, на брега на морето. За тези. Ами, дечица, които обичат морето. Тази също сигурно ще ти хареса. А тази е просто впечатляваща дама. Тук също има на морски мотиви. Нищо. Няма проблем. Няма лошо. А това е от Мими Добрева от Велико Търново, която също дава едно свое произведение да бъде продадено на благотворителен търг за това девойче. На тази маса са представени гофини на морска тематика. Сериозно? Толкова млада и толкова сръчна. Може ли да го снимам? Малко така да не има, така да можем да го снимаме. Аз ще правих, че най-много ще намажа от цялата среща. Не, просто той ще намажа. Там е секси, карт секса. Разработки са на нашата сафоровка Сисък. На Богота. Стефчо, на живо въпросното рамкиране. Чакай само да го обърна. Харесва ли? И горе. Еми, като не е дошла, няма да е. Може ми звъни по телефона, аз бягам бързо направо. Да, стане? Ела си. Той много чака да се снимаме. Добре, аз да Интересно рамкиране. На този микродом. Добре, няма да е. Извинявам, може ли да го снимаме и него? Да, това е брюкселска дантела. Това е брюкселска дантела. Благодаря. Просто вече няма и къде. Извинявам. Органето с нели го. Там е на оная колона и
Ей там, гърба му се. Кабинето видяли го на моя. Чакам. То даме, чакала съм на това. Позирай. Тя ще смигна като позира. Тя смигнала сама от това. При мен и да мигаш, винаги се виждаш. Аз снимам на видео. На видео снимам. Добре. Али, тя ме даде. Къде ги бяхте бръчки? Зависи. Защото докато се разприкаждаме с гомби, да снимем и за това нещо. Защото много сме еуфорични. Къде е Малек? Снимка. Нашата част от цялата. Ей, Алекс. Нашата спалня. Завърти се наляво и ще я видиш.